така наречения райски газ взема застрашителни размери. Според доклада на Дирекция обществено здраве и здравен риск от дел токсикология, с който се снабдихме днес от Министерство на здравеопазването, веществото е изключително опасно. То може да предизвика отток на мозъка, в някои случаи смърт, смъртоносна интоксикация чрез задушаване, енцефалопатия, невропатия, води и до безплодие. Говорим за изключително опасна субстанция. Трябва да се вземат решителни и бързи мерки. Това не може да остане така. Имаме два проблема. Единият е чиновническо безхаберие, а другият е липса на закон, който да урежда този въпрос. Още на 15 май е имало заседание на Националния съвет по наркотични вещества, където след като са установили опасността от това вещество, участниците са решили, че тепърва трябва да правят анализ за необходимостта от предприемане на нормативни изменения и допълнения на законодателната рамка. И не се знае до кога ще върви този анализ. Нямаме никакво време за анализи. Днес и сега трябва да вземем спешни мерки. Днес наредих следните мерки. Комисия за защита на потребителите започва масирани и денонощни проверки по заведения, дискотеки, барове и в социалните мрежи на онлайн продажба на това вещество. Там, където установи, че това се случва, ще издава акт за временна забрана за продажба. Който не спазва тази мярка, го грози глоба от 25 000 лева. Втория въпрос, законодателни. В редица държави е уредено. Чрез забрани, чрез ограничения, проверихме и международния опит. Ние нямаме нормативна рамка. Затова помолих парламентарната група на БСП за България още днес до часове внася две думи поправка в закона. Две думи, които могат да спасят живота на много деца. Става дума за закона за закрила на детето, където в текста, който забранява продажбата на цигари и алкохол, да се добави и забрана за продажба на диазотен оксид, т.е. райски газ. Това е законодателната промяна. Независимо от това, ще има ли правителство или не, до кога ще работи парламент или не, това си е тяхна работа. Ние искаме да знаем, че с чиста съвест сме си свършили работата до край, за да спасим децата си. Обръщам се и към родителите, бъдете съпричастни към този процес. Наистина е изключително опасно. Наблюдавайте децата, сигнализирайте денонощно в Комисия за защита на потребителите. Колегите ще реагират и спешно ще се отзовават на места, където е идентифицирана продажбата и вече ви казах какви мерки ще се вземат на място. Ще се издават актове за забрана и ще се налагат глоби, които са до 25 000 лева. Заповядайте. За да успеете обаче да си свършите работата ни по този проблем до край, трябва работещ парламент. В този ред на мисли ще опитам и БСП да направи правителство в рамките на това народно събрание и заради тази задача, която сега сте си поставили. Уважаеми колеги, за мандат правителство ще говорим до вечера, след Националния съвет, заповядайте на Позитано 20. Ще имате много ясен и конкретен отговор, уверявам. Въпросът ми е за райския газ. Как ще наложите глоби и санкции, след като няма забрана? Възможно ли въобще да се налагат глоби, след като няма забрана? Да. При налагане на временна забрана и сега закона предвижда санкции от глоба до 25 000 лева на опасни вещества. Забраната ще дойде след това в закона за закрива на детето. Госпожо Нинова, тази забрана за цигари и прочие сега съществува. Масово се нарушава. Вие знаете, че на всяка да се продават на малолетни алкохол и цигари. Как ще се контролира този процес? С това, което предвижда закона. Проверки и глоби. Това е просто. Не случайно споменах и словосъчетанието чиновническо безхаберие. Имаме добри закони и лошо изпълнение и приложение на закон. Дали е заради корупция, дали е заради нещо друго, вие си направете извод. Но нямаме и съмнение, че при тази вълна, изведнъж на тази употреба на райския газ, някой печели много пари за сметка на здравето на децата. И тук компромиси не трябва да има. За детски животи става дума. Характеристиката, дадена от лекарите, е много тежка за последиците от употребата на това вещество. И ако разрешите още един въпрос, той е свързан с работата ви като министър. Продължават най-усърдно обвиненията, че всъщност
България изнася оръжие, да, за трети страни, но толкова в Украина. Оттам идва и доста големия ръст на брутния вътрешен продукт и на производството. Вие какво ще отговорите? Най-различни хора го говорят, включително и умнели от вас, но и политици. За 160 пъти, 5 пъти ще кажа, лъжа. Всеки може да си говори каквото иска. Важни са фактите, данните, числата, които са официални и всеки може да проверява. Във връзка с всички тези обвинения и да няма, че в финала на мандата нещо правим, тук видите ли, скрито покрито, от един месец не съм свиквала комисия по оръжие. И вероятно няма да има такава до края на мандата. За да няма точно такива злоупотреби. Да, фирмите ще страдат от това. Но това ще бъде решението ни. И все пак обръщам ви внимание. Да, комисията е в Министерството на икономиката и индустрия. Поне веднъж потърсете онези, които се подписват под тези сделки преди да дойдат при нас в икономиката. Поне веднъж направете интервю с шефа на ДАНС, с шефа на военното разузнаване, с министъра на отбраната, с министъра на вътрешните работи, с министъра на външните работи. Всички тези институции се подписват преди нас, Министерството на икономиката и индустрия. Ако искате сверяване на информацията от друг достоверен източник, обърнете се един път и към тях. Аз разбирам защо атаката е персонална към мен. Знам колко съм неудобна и на колко хора, но това ми е отговор. Лъжате. Може ли да уточните този доклад за райския газ от коя дата е и защо толкова време не е взето решение, саботаж от страна на администрацията ли е това? Този доклад, пред мен е протокол решение на Националния съвет по наркотични вещества 17 май 2022 година. И след като е разгледало всички особености на проблема, взема следното решение, ще ви го цитирам. Прие предложението на Министерство на здравеопазването да се изготви анализ за необходимостта от предприемане на нормативни изменения и допълнения в законодателната рамка. Това е решението, с което ние днес поспешно търсихме да се снабдим, защото при нас проблема идва днес, след като омбудсмана ни сигнализира за проблем. Той е по-скоро е здравен и е в Министерство на здраве. Може ли да се страна на администрацията с насълно след като толкова сериозен проблем? Казахте, че някой печели на дърба на нашите деца. От този анализ какво е показано? Какво е възможно? Това е основния комисител. Това вече е вашето Министерство на райски газ. Тук се произвежда? От кого се произвежда? Не. Дали има саботаж, не мога да ви кажа. Аз гледам фактите. Това е от май месец и до сега няма взети мерки. Това е достатъчно да се каже, че има някакво безхаберие. А вносителите, продавачите, собственици на дискотеки и така нататък, е очевидно, че печелят от това. Сега, нали не мислите, че се раздава без това? Да, има и пристрастяване. Пише в доклада на лекарите. Така че, моля ви всички на штрек, родители, нека да бъдем заедно в този процес за спасяване на децата от тази напаст. Ние, което е в нашите правомощия, от днес стартираме всички видове действия, включително законодателя. Благодаря ви.